Грижа се за Сюзан, която е претърпяла операция на дясната тазобедрена става преди 2 седмици. Докторът-рехабилитатор ѝ е предписал редовни упражнения под ръководството на физиотерапевт. Той е казал да прави дихателни упражнения и упражнения за изометрична сила. Позволил ѝ е да се учи да ходи с патерици, при които тежестта на десния крак е намалена. Забранено е да сгъва крака и да накланя хълбука на повече от 90 градуса. Написал е специални инструкции за физиотерапевта. 2 дни по-късно, заедно с Сюзан, отидохме да се срещнем с доктор-специалист. Той направи няколко теста, като не установи никакви противопоказания на физическата дейност след операцията. Сюзан беше покачила леко теглото си. Той ни каза да следваме внимателно инструкциите на доктора и да правим упражнения за контролиране на теглото. След няколко дни отидохме да се срещнем с физиотерапевт. Той направи упражнения за укрепване на бедрените мускули. Започнахме да се учим да ходим с патерици. Помагах на Сюзан да прави упражненията. Физиотерапевтът описа подробно 5 упражнения, които да правим. Каза ни да ги правим всеки ден, всяко по 20 пъти. Каза ни да ги прекратим веднага, щом Сюзан почувства някаква болка. Рехабилитацията вървеше добре. 3 месеца по-късно се свързах с личния треньор заради проблема на Сюзан с наднорменото тегло. Той поиска да види документите за рехабилитация и обеща да разработи няколко движения, които да извършваме по 30 минути, поне 3 пъти седмично.